темпото, с което двата отбора играха, в крайна сметка очевидно сработи в полза на ЦСК, които вече водят с 2-0. Да, очаквано, наистина очакване на този развой на срещата, с оглед на факта, че, както казах, стила на Александър Томаш е такъв, и с изчакване, с много подавания, изчака точния момент, но когато нямаше няма живец, няма... Очевидно има някакво желание, но няма абсолютно никаква представа как да стигне до попадение. Това без съмнение ти дава спокойствието да можеш да изчакаш. Ако действително имаше повече опасни ситуации пред вратата на Георгиев, естествено и футболистите напред щяха да бъдат по-активни и да търсят попадението. Мисля, че Беро е до голяма степен сам се побеждава в тази среща, като проспа в задни позиции две ситуации, които не бяха нещо, кой знае колко опасно. Все пак има още 20 минути до края на срещата, но както ти Живко каза, в разбойка с този от миналата седмица трудно може да се случи, просто защото срещу ЦСК днес не играе, ще играе Беро. Мисля, че това стига като обяснение. Всеки, който разбира футбол, се сеща като